за да ни разкаже от първо лице. При мен е фитнес-инфлуенсърът Георги Шишков, който в продължение на 30 дни направи експеримент, използвайки продукти с CBD. Успя ли да спиш през тези 30 дни? Да, помогна ми с съня, но да не ти разказвам, може да изгледаме видеодневника, който записах за последните 30 дни. Добре, нека го видим. Днес започвам приема на CBD маслото. Ето това е паковката. И Cannabigal също така са ми предоставили и желираните бомбони и също така и дъвките. Са доста удобни. Много искам да започна с маслото. Сега ще си капна 5 капки под езика и трябва да задържа течността там 60 секунди преди да го глътна. На вкус е окей, няма почти никакъв вкус. Малко предистория, проблемите с съня ми започнаха преди 2 години, когато си започнах YouTube канала. Беше нещо ново за мен и следователно дойде много стрес с това. И точно този стрес и неспокойствие доведе до проблемите с съня. През деня не се чувствам стресиран, като цяло нямам никакви проблеми през ежедневието си, но вечер не мога да спра да мисля, защото вече нямам нормална работа, където ходя и просто ми казват какво да правя. Моите приходи стриктно зависят от мен и това е изключително стресиращо. И мисля, че повечето хора, които имат собствен бизнес, знаят за какво говоря. И точно този стрес води до недоспиване и недоспиването води до още повече стрес. И преди бях стигал до точки, в които получавах паник-атаки, което въобще не е приятно. И съм пробвал почти всичко, като главното нещо, което използват хората е мелатонин, който ми помогна до някаква степен с съня, но също така получих и странични ефекти от него, които бяха сънища. Това е един от страничните му ефекти, е, че сънищата стават доста реалистични. Имаш чувство, че наистина се случва това, което сънуваш. И ми се е случвало да се събудя с уникално сърцебиене, просто защото съня е бил страшен и след като се събуди от подобен сън ми е изключително трудно да заспя отново. И затова и се отказах от приема на мелатонин. Пробвал съм преспивателни, но те са доста пристрастяващи, затова и не искам да ги приемам и единственото, което не бях пробвал е точно CBD масло. Искрено се надявам това да ми помогне. Ще видим какво ще се случи за следващите няколко седмици. Днес е ден 4. За предните 3 дни приемах маслото и днес ще пробвам желираните бомбони. Сега ще лягам, ще си пусна нещо да гледам докато заспа. Сега ще ви покажа как изглеждат бомбоните. И всъщност не възнамерявах да пробвам бомбоните поне първата седмица, но съм зверски гладен и просто реших, че е удобен момент да ги пробвам. Това са самите желирани бомбони. Ето го. Има различни цветове вътре. Това е бая добре. Та максималната доза е 3 бомбона и това е което ще изям аз. Това е третия. И наистина има вкус на нормални желени бомбони. Усеща се някаква разлика, но е минимална. Съня ми се подобри, всъщност си водя дневник, всеки ден си записвам от 1 до 10 колко добре съм спал. И това, което ми направи впечатление, че ми е много по-лесно да заспя след като се събудя през нощта, което се случва доста често. За момента съм доволен, сега като съм пробвал желените бомбони ще ви кажа и какво мисля и за тях. Но от маслото наистина виждам позитиви. Ден 12 мога да кажа, че има подобрение в съня ми. И за последните няколко дни редувам между маслото и желираните бомбони, като главно приемам желираните бомбони, защото са вкусни. Тъй както виждате не са останали много. И в предвид, че са желирани бомбони, ако искате да ви помогне с съня, трябва да ги консумирате малко по-рано. Аз направих грешката първия ден да ги изям точно преди лягане. Естествено отнема време да се усвои активната съставка, особено когато е в храна. Така че ги яще може би 2-3 часа преди да легнете. Снощи спах много добре, не станах нито един път, което е доста рядко за мен. В общи линии спя по-дълбоко, не се будя толкова, по-лесно ми е заспиването след като се събудя. Като цяло съм доволен от резултата до момента. Сега е рано, все още е 7 часа, но искам да пробвам дъвките. Както виждате, това са дъвките, така че ще си взема една сега. Те идват в блистер, не мирише на нищо. Пише с вкус на мента и това наистина е така. Не намирам разлика от другите ментови дъвки и са без захар.
Дъвките не са подходящи за някой, който има проблем с спането, защото дъвчиш дъвка точно преди да заспиш е малко странно. Иначе хората, които са заинтересовани в другите ефекти на CBD-то, биха били доста подходящи. Един от позитивите е, че може да помогне с възстановяването от тренировки, който аз не съм го видял като ефект, но имайте предвид, че аз тренирам от 14 години и в момента единственото, което се опитвам да направя е да поддържам формата, която имам и не получавам мускулни трески. Като цяло възстановяването е доста лесно, защото самите и тренировки не са тежки, така че не мога да кажа дали съм получил този ефект от CBD-то, но за съня има подобрение. Днес е ден 21 и тук имам моите записки. Това, което правя е, че записвам в колко часа съм си легнал и на сутринта оценявам от 1 до 10 колко добре съм спал. Аз започнах да си водя записки преди години. Това беше нещо, което ми препоръча един човек, който беше доста успешен в това, което правеше. Затова и го послушах. Всеки път, когато имам проблем или правя някакъв вид експеримент, аз си водя записки, защото не помня какво съм правил миналата седмица, например. А доколкото когато го запишеш, то си остава там. За последните няколко дни карам на маслото, бомбоните свършиха. Тъй часа в момента е 8:30. Капвам си малко и се надявам до към 9 часа вече да съм заспал. От видеото разбираме, че CBD ти е помогнал за съня. А кои продукти най-много ти допаднаха? Най-ми харесаха желийните бомбони, защото е възможно най-лесният начин да приемаш CBD, като ги използвах тях главно докато не ми свършиха и останалата част от 30 дни използвах маслото. Пробвах дъвките, но те не са подходящи за моя случай. Някакси не си отива да дъвчиш дъвка точно преди лягане. Кога за първи път усети, че има ефект? Ефекта не се усеща веднага и това, което направих аз лично е, че си водих дневник, в който си записвах колко съм си легнал и на сутринта оценявах от 1 до 10 колко добре съм спал и от моите бележки забелязвам, че на около 5-я ден имаше подобрение в съня. Страхотно. По твоята десетобална система, как оценяваш продуктите на Cannabigal? Преди да започна да ги използвам, аз постоянно си водя дневник за това как ми върви съня и варирах около 7,5, като след започване на приема на продуктите стигна до 8,5, някои дни имаше 9 и всъщност това, което ми помогна най-много е, че след като се събудя през нощта, ми е много по-лесно да заспя. Доколкото преди един път събудя ли се, няма заспива. Стана ли по-мека кожата ти след употребата на козметичните продукти? Моята кожа си е достатъчно добре, така че дадах продуктите на моята приятелка. Ако искате да разберете какви резултати постигна тя, може да гледате видеото в моя канал. Как ти се отрази CBD върху тренировките? Не мога да кажа, че получих някакви позитивни ефекти, просто поради факта, че вече не тренирам толкова интензивно, колкото преди. И тренировките са ми доста лекички, така че не изпитвам каквито и да е болки и така нататък, с което CBD-то би могло да помогне. Освен, че подобри съня ти, какви други ползи извлече от CBD? Другата полза, която ми идва на къла е, че се чувствах доста по-спокоен, който се случваше точно преди лягане и мисля, че оттам дойдеха и позитивите в съня ми. Преди изпитвах трудности да заспя, просто защото бях неспокоен и CBD-то помогна значително с това. Значи е повлияло добре върху нервната ти система? Да, бих казал, че да. Финалният ми въпрос е, би ли продължил да използваш продуктите на Cannabigal? Да, ще продължа да ги използвам, просто защото според мен съня е нещо изключително важно и виждам колко по-продуктивен съм, когато се наспя както трябва. Радвам се, че продуктите са ти помогнали и ти благодаря за участието в експеримента. За мен беше удоволствие и се надявам за бъдеще да правим още експерименти. Аз също се надявам.